Аз съм Лули, сестра си, и още си говорим. Така е при семействата. Прощавам. Чудесно факта, че брат ти сега трябва да мисли. Проучих някои неща, за да го разбереш по-лесно. Изрових историята на Нели. Стара, подходяща. Не, подходяща, но е по-бърчено. Тонче! Здрасти, маме! Че се върнем от по-водна топка с лесбийки, на които ще се рестрати. Уволнен си. Ана Уинтур се обади, иска да обядва. Сега часаме. Оставите съобщение през 98-ма, пише, че съм зад. Това ти ли си? Добър, сега си по-хубава. Уволнен си. Колко забавно, искам я. Ей ти, уволнен си. Не работя тук. Вече не работиш. Чакайте, това остава. Какво става? Дейниел ме разпорежда. Смяната се спи. Какво? Няма да успее в съда. След седмица пак ще се върна. А до тогава какво ще правим? Ще чакаш да ти дойде време. Не искам аз да съм творчески директор на Дейниел. Много се старах. Стигна върха за час. Да видим как ще я карате без мен. Марк, викни колата ми. Как ще ме путнеш? Трябва да думаш броя. Тези златни стопчета няма да стъпят тук, докато аз не поема списание. Малко е драматично. Искаш помощ ли, маме? Да? Щом се дърпаш ръката, стой си така. Тонче! Тонче! Ная! Добре, няма, маме, няма.